Здрасти, мой френд! Напих ме за... Дай малко мезе! Водка! Да, какво ми се правиш, бе? Дай ръка, бисер! Здрасти! Алкохолът може да е най-големият враг, но в Библията казват да обичате враговете си. Мали ще пада! Да, точно с това не трябва да пиете алкохол. Вие сте с госпожа Ягодка и господин Ягодов. Това е писано по истинска случка. Това се случи вчера вечерта. В кадрите се вижда как някакви пиандурници скачат върху камерата на заведението в града. Те бяха арестувани веднага, но какви можеха да бъдат по-големите последствия? Пускаме отново записа. Ще пада! Вдигам се! Бързо! Бързо! Както виждате, в такива ситуации може да се попаднете по потребите. Точно така може да стане много лошо и горещо за вас. Както виждате, алкохола причинява от един до един човек до втори човек такива състояния. Пиянството е огромен проблем над младите. Това е незаконно. Значи, първо двамата се напиват и един от тях започва да побеснява и се гнутува. Пада, хората около него обикарат, викат но той започва да бяга из пътя и го блъска кола. Вика се линейка и той и той бе откаран. Но точно когато преди линейката да тръгне, той изкача на пътя и започва да бяга. Идва полицията. не. И той опита да ги притрепи. Става огромен ужасен бой, но некога. Не. И я стрелват. В случай, че не сте разбрали от видеозаписа.